Хора, току-що включих Sims, за да изкарам малко пари за клипа и кугнята ми се подпали! Боже господи! Гори! Някой да помогне! Трябва да изчакам огънчето да изгасне само... Разпространява се! Не! Айде, изгоря всичко! Нищо, върни ми, вземи куфа и слагай водата от басейна в... Откъде кома да изкарам, бе, човек? Абе, добре, взимай ходилника. Не, изтръгни туалетната чиния с нея сипвай. А, седи се! 3 часа по-късно! Гледай го, бе, гледай го, какъв е бурен. Давай, стреляй! Чудесно! Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в, може би, най-ненормалният клип на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Чай, преди малко направих яйце, затова се запали. Няма да правя повече яйца, не ми върви. Като подпалиш кухнята с едно яйце. Оле боже. Добре, таз хем, че не иска връзка повече, хем пак стои пред теб. Я вкарай да ти оправи кухнята, бе. Чакай, това направих. Да, сериозно не си позволява да влиза в басейна и докато ни няма нас. Вау! Жаба мръсна. Та седи още в басейна, брат! Стара вечер! Не, човек, тя са един за друг. И двамата са като хипопотами или крокодили. Чакай! Чакай! Абе... Та да не си мисли, че живее тука, бе. Брат, ни отваря повече. Ето това е наглост. А, тръгна си. Ще тръгна. Не. Охо! На мене ми вдигнаха заплатата. С колко? $25 на час. Моля? Ти заплата имаш. Че как? А, чакай, ти в Sim заплатата ли, бе? А че ти какво си мислиш, бе? Реалният ти живот. Искам да накарам тоя пич да влезе тука. Чакай, не! Ще говорим за фитнес. Искам да стана на цепена батка. Пижи. Окей, обърнах резбата. Ще си синовите, не бойс. Този мина през мен. Не, допирате. Той ти се гали. Иска внимание. Това е добра идея. Да сложиш някакъв дебел ти флек в басейна и да правиш обиколки около него. Моля те, не дей. Чакай, някой май ми чука на вратата. Коя е тази? Това е една грозната, бе. Али... Чакай! Този влезе вътре? Защо? Абе, човек! Къщата ми стара обществено! Не! Излезте, ей! Гадове! Омага, още някакъв. Какво искаш ти? А, не, съжалявам. Опа! Ще правим басейн парти! Брат, направи по-голям басейна да влизат повече хора в него. Абе... Трябва първо да си обзаведа къщата. Не ти трябва, виж, че те... И така им е добре. Аха. Аз предлагам да взема някое нощно шкафче. Не розово. Не, знаеш кога, напри го розово. Този човек обича такива цветове. А, така. То и аз ги обичам. Ето така в този ъгъл. Айде още едно в другия. Еми ето виж, няма прозорци. Добре, слагай. Какъв да сложа? Трябва да са големи, да се знае, че вътре живее голям човек. Ами все, трябва, нали, ако се запали къщата, трябва да има откъде да излезе, така че да. По-големи прозорци. Не, такива ми харесват. Бе, той е дебеличък малко, трябва му малко помощ да излиза. Ще сложа и така. Сложи си дипломата върху някой от шкафчетата, бе. Чакай, какви тапети да сложа? Трябва да са като подходящи за човек от тъмната страна. Ей, такива! А, ей така ли лавки. Уху! Трябва да се знае, че тука спи новият сит. Поне са ефтини, по $2 едното. Ето така. Ми ти какво искаш, това са бебешки тапети. Тихо са! Чай да видя какво му се прави. Гладене. Това най-вече. Май бъркаш кембе чурба. Не знам. Какво правиш, приятелю?
Мали! Шкембе ли направи бе, момче? Във фурната. А, ох, мама. Чакай малко бе, кой те е пуснал? Служи ключалка, човек. Брат, и жената. Добре, тя може. Ела. Ма то те двамата са заедно и си, те си ти помислиха, че си направил квартира за тях. Тръгна си. Окей, оставяме да си ям. Супер. Не. То тръгна да плува, не, няма да плуваш. Ма махни му басейна, ти казвам за последен път, ама то това всъщност ти помага да намириш хора. Всички идват у нас само за да се цопнат в басейна. Еми безплатен басейн, какво искаш? Ох, пъха пак ще Айде пич, ставай! За последен път служи си дипломата върху чекмеджетата в стаята. Ето. А, така да се знае. През нощта като стане да ти претършува стаята да види, че си образован човек. Да знае, че е спала с образован. Абсолютно. Първата му истинска баня, която не е в басейна. Ох, мале, като го гледам ми става лошо. Изтърва филията отвън. Верно ли бе? Така. Човек, аз не го виждам какво прави. Опала. Мали! Окей, мисля, че съм готов, да. Браво. Този път не подпалихме всичко. Хайде, хапвай сега. Аз имам сметки! 390 долара! Не знаех, че трябва да плащам и сметки. Чакай бе, я дайте да звъннем на някой от приятелките ми. На Рамзи. Чернокосата ми се струва, че е по-богаташка. Тази. С нея ще си живееш добре, с Рандито тя няма пари за аборт. Добре. Чакайте да звънем на Бела. Ето я! Абе, отиди при нея говори бе, откъсни от хращчето. Гледай я. Брат не иска! Тя излязла на среща с храст. Гледай бе. Чай ще звънна по телефона да се премести. Не трябва. Като най-голямата ти любов е в живота е храст. Ще се преместим на някъде другаде. Ей тук, на съседната улица. Тук ще си говорим. Да не е с храста. И тая друг храст ще има. Или ще си вземе храста с нея. Чакай ти, нали помниш, че Ран дироваше в кофите? Оооо, ти човек с какви си се хванал, тази бундинка още нищо лошо не е направила. Какви са тя разговори, бе? Кой ще... Ако някой се държи по този начин, аз съм сигурен, че всеки един ще го отбягва до края на живота му. Брат, дигни го над половината и тогава може да пратиш въздушна челувка. Моля те, не делай още. Въздушна челувка, добре. Брат, с пълна уста съм. Си наръше, найс. А, май хареса. Тя сериозна ли е? Предишния път ни хареса, са и хареса. А тия говорят като пълните неандерталци. Не мога да сходи до туалетна обаче, окей. След този разговор, трябва да се прибирам. Добре. Айде жено, чао, туалетната ме чака. Добре, нека я викнем вътре. А така, викни Ранди. Така, нека седна и ще я викна и тя да седне. Не, тръгна си! Отиде в басейна! Окей. Добре, това може да стои в басейна. Скачам по нея. Я викни Ранди да видим. Стига бе човек, няма да викам 100 жени! Що не? Така, защото нали искаш да се получи с тази? Що ми искаш не, искам, да се получи? Не, искам с 3 едновременно да се получи. Ти не добре, но то още не се е получило с тази, пък ти искаш 3. Няма искам как да стане. Искам едновременно да се получи. Няма как да стане. Има как да стане. Та ще бъсне в това. Окей, аз отивам да си ям, зарязвам я тази. Мали, какво става тука бе човек? Браво, сметките за вода се дигнаха тук. А, не! Аз пари нямам да ги платя, то водата изтича. Гладен ли съм? Да, гладен съм. Окей, хапвам и си лягам. Добре, това не ми дава да го разкарам. Не мога. По, отвън къде ще го сложиш? Служи го поне до кофите. Ей, тук отвън ще го оставя за момента, докато не разбера как да го разкарам. О, я виж кой дойде. Брат, как сърбаш? Спагети, брат. Стана и смешно. Вече е хепи. Мисля, че вече мога да и направя комплимент, нали? След като не. Не прибързвай.
Ти прибързвай, бе! Добре, добре, ще чакам да стане сад! Кажи още няколко неща. Хубав, където да й хареса. Не прибързвай, без физически контакт още. Може да пратиш въздушна чувка. Мърда ти това го кажи, както го казах. Ти опъсне Кътни го! Кътни го! Този път може да пратиш въздушна чувка. Мате, какво се случва? Ето кажа, най-после не мога да кажа ца, не знам защо. Прати и въздушна целувка! Не беше ли целувка? Ще мукнеш ли, бей? Брат, чакай, скупах си слушалките. Паднаха ми от микрофона. Подобно ти, да ти се скъса кабела, бе, човек. Не чувам! Ау! Ако го ставиш това в клипа, ще те прата в ада, хаде ще те набуде с Трион, ще включи да работи и ще те разчлени насякъде, където можеш да бъдеш разчленен. Също се на едно ми... Кътни всичко! Всичко кътни! Чуваш ли ме какво ти казвам? Не, не мога. Никша, добре, аз се махам, чао. Това прозвуча се едно сестра. Смешно ли ти е още? Брат, звучи... Звучиш се едно плюеш някъде в някоя кутичка. Да. Твоето е кръстоска между чело и целувка. Еми цури е по челото, бе. Ако можех. Сега ще пиеш вода, ще се засмееш, пак ще се удавиш. Чакай малко, чакай, че ще умра. Така, вече мога ли да дам целувка? Дай целувка. Добре. Спри да плуваш, чиче. Е, гати сома е той, бе, човек. Ask to hangout ми дава. Да. Айде. Моля ти се. Мале, няма да може да излезе са от басейна. Е, тя тръгва. Видя ли този как се спря за секунда пред нея? Да. Я ходи да го биеш. Човек, приятелството ми е почти на макса с нея. Това не е почти макс, 2/3 е. Еми, доста е. Ето, ето! Мале, как ще намрази, а? Хареса и! Мали, виж колко се дигна резко, бе. First kiss, дава ми. Да го направя? Не, малко е ранко. Дай пак флирт. Нямам флирт, имам само първа целувка. Човек, сега е момента, до сега не ми се е вдигал толкова много. Виж, прегърнаха се сами без да правя нищо. Добре, айде цуни. Айде, дай ми целувка. Кажи пак целувка и ще те смажа някъде зад някой ъгъл в Англия. Айде! А то веро ще цуне, бе. Тая... Ни хареса. Сварек я си ачерпи, бе. А, харесай! Бързо в леглото, бързо в леглото. Тази ме търси! Каква е тая, бе? Бързо в леглото. Първо трябва да попитам дали е сингъл. Бе, питай я. Не, трябва да я поканя на среща, за да мога да я поканя в леглото. Брат, на рандито ни трябваше и среща. Ето! Тръгваме на среща! Yes! Но ти няма къде да отидеш, бе. У нас ще отидем. Ами добре. Знаеш какъв е проблема? Утре ще ми спрат тока, защото не съм си плащал. Това е най-якото. Невероятни сте. Айде! Абе къде? Не на масата, бе. Човек, нямаме време, няма смисъл. Не искам да закъснявам за работа. Абе брат, $200 ще ти стигна да си платиш сметките, най-вероятно. О, Ранди Банди! Мога да я попитам дали да ми е гадже! Айде! Питай я, виж Рандито отгоре се задава като подводница е. Аха, не! Айде, сега ще види как ще излезете. Точно идва човек и аз я питам да ми е приятелка. Май каза да. Щом се снимаха? Ма защо сте по-бански през цялото време? Не знам. Мога да правиме ухо? Давай. Боже, хора, започва се.
Айде! Ала, нито дали ще влезе сама в къщата ти? Айде! Едната жена чака отпред, а ние какво правим? Е, ще изчака да приключиш с едната, после с другата. Айде, машиниста! Не вярвах, че с тази жена ще се получи нещо. Тя ме отбиваше по всякакъв начин. Гледаш сега как се развихри. Нали, пръснаха всичко. Е, не, със Рандито беше по-буен края. Заспаха заедно. Виж сега, разбрах едно нещо. Тази е по-нежна, Рандито е по-буйна. Добре, сега вече трябва да ходя на работа обаче. Не отивай. А така с пантовките. Така, айде, вече мога да си платя сметките. Е, те колко бяха, бе? Не, не ми стигат! Човек, не ми стигат! 13! Отиди ми малко стъкла на коли. 13 долара не ми стигат, трябва да продам нещо. Ами аз предлагам единия шкаф. Не, бухалката ще продам. Не, чакай. Знаеш какво? Подай. Чай да ви я поеме. Подай дипломата. А, не, ще продам едната штора. Ето така. Като си продадеш штора, за да си платиш сметките. Махни! Добре, мога да ги платя. Хайде до почтата. О, викни Рандито сега, докато тази се е саднала за... Чакай ме, брат, трябва да ям, уморен съм. Никой няма да викам. Брат, на никой не му пука, викай Ранди. Нищо ще направиш един път и с Ранди, докато е още заинтересована и... Не смятам да правя нещо, докато вече си имам сигурна жена. Брат, направи, няма да разбере. Гарантирам ти. Тази не е като Ранди да ходи да чака пред къщата ти. Спри да го гледаш то с телефон, бе. Айде, бе, Васило. Айде, викай Ранди веднага. Няма да я викам. Не си казах, не съм те питал. Заповед беше това. Имам си жена. Не мисля да изневявам. Време е да поема нещата в свои ръце, Васе. Не ме интересува, викай Ранди. На работа съм. Викни Ранди, па работа спиш. На работа съм след. Ранди, викни, бе. Рандито, викни, бе. Сега разбирам, че съм на работа вечерта и работя от 7 до 2 вечерта. Викни Ранди. Брат, защо да я викам като си имам? Абе, ти не се ли научи как работи живота в се? Викай Ранди. Предпочитам да си викна другата женица и да си направим всичко с нея. Брат, предпочитам да имаш 3. Викай Ранди първо. Будинката е последна на опашка. Айде, тя знае, че трябва. Айде. Виж, жената готова е на всичко, няма против да имаш втора. А, бфф! Айде! Чакай! Каза ми, че трябва да си ходи. Още не дошла и вече, още не дошла и ми каза, че трябва да си ходи, окей. Okay. Нищо, звъни след като... Знаеш какво звъни на блондинката? Точно, не, няма да извънна. Звънкай. Стой, трябва да ям, трябва да си изкъпя. Добре, искаш и тогава третия да е мъж. Не! Еми тогава звъни на блондинката. Не ме интересува. Викни блондинката. Оф, за какво ти е тая блондинка? Ето така, бе. Ще видиш за какво ми е. Тя няма ще и да дойде. Ще сте най-голямото и най-щастливото семейство. Ще имаш 15 деца от 3 различни жени. И кой ще им плаща сметките? Те! А, нали те. Са ти за това толкова жени? Еми ето, казах и да дойде, не знам дали ще дойде. Ако и беше наистина казал, ще да ти отговори някак си. Не ми дава. Току-що ме излага. Я, виждам, че ти дава, Васе. А така. Аз си написах да дойде тук и тя не ми каза. Работата ми почва след 1 час. Очевидно няма да дойде. Чует. След 10 минути започвам. 9. 8. 7. Аба аз не мога да отида на туалетна спокойно. Това е тая работа. Ранди. Добре, ма това ми е почти на мак, защо да не го направя пък тогава? Направи го на... Сигурен ли си, че ще се занимаваш после с Ранди? Брат. Ако го направиш на мак, си не ги направиш двете едновременно, едната ще се ядоса и ще остави. А ако накрай двете се ядоса и му остават? Губиш двойно повече, но пак... Предпочитам да не изгубя, но да си има една сигурна. Аз предпочитам... Имаш резерва Нанси. Виж, чакай! Тя е на агент! Виждаш ли? Предполагам, получава добри пари, защо да не съм с нея? Добре, на мен ми е много чудно, защо и двете жени имат мъже. Пише, че имат съпруг. Не пречи, бе.
Я бих Ранди. А Ранди няма! Career stay at home, мам. Та е гати. Та на Аванта си живее, бе. Добре, значи да се занимавам само с Ранди. И с трите. Знаеш какво, имам идея. Имам много добра идея. Ще се занимаваш с Бела, ще се занимаваш с Ранди и ще се занимаваш с Майкъл. Никъде няма Майкъл, само да ти кажа. Митчел. Да, Хейл е това име. Еми, нищо, не. Трябва ни един мъж да работи друг. Бела изневери на мъжа си с мен. Това е ужас! Не знаех! Бе, брат, какво ти пука? Бочка и наред. Добре, звъня на Ранди. Искам да си правя отношенията. Да я накарам, Бела ми звъни. Какво правим? Вдигай, бе. Тя иска да дойде. Да идва. Ранди, къде видиш, ти ви се зарадва. Айде, тя ще се сбият, аз ти казвам. Те май се харесват, бе, аз де... Струват ми си приятелски настроени една към друга. Махни Бела. Махам Бела, окей. Чао, Бела. Как може да ги разкараш деликатно, без да се обидят? А те не се обиди, окей. Май не се. Човек, виждаш и ми отварят да какво излиза. Не могат, а, смъртта ли? И така сна като Бела не си пусна водата. Добре, каня я насреща, да не приеме. Дай му една цувка още, бе. Мляскайте се, докато не припаднете. Ехе, малко като магическа приказка свърши всичко. То сега започвам. Това е края, сега ще падне един метеорит върху къщата и ще видиш. Мали... Легайте улеглото, бе. Чакай, искам да си изпълним този път нещата, за да получа някакъв бонус. Човек, ни харесват целувките. Какво изстава на тази? Та са жени, не мога да разбереш какво искат, дори да ти го кажат. Брат, изгубих го. Кой си изгубил? Поставката ми за телефон. Къде си изтъркаля, бе? Брат, къде падна? О, леле, боже, не. Къде си изтъркалял ти, бе? Намерих го. Как си изтъркалял по този начин, бе? Това физически възможно ли е? Айде, моля ти се, флиртувай, флиртувай. Не! Добре, казвам ми чао. Казвам ми чао. Отивам си на работа. Не, никакво чао, викай в леглото бързо да се оправи. Не ми дава! То трябва да ме обича. Да не си говори глупости, първо малко и хареса и после ще цунеш, бе. Брат, пак салати, бе, вегетарианец си такъв. Че, къде тръгна? А, Васе, погледни пред вратата, какво има. А-оу. Я отвори. Трябва да тръгвам на работа, боса ми звъни. Е, какво ще ги зарежда в къщата да се разберат сами ли, бе, какво? Ами, съжалявам, чао, жени! Брат! Ей, това не искат да става! В момента и двете ядат и пият от моя дом. Как ти пък, какво имаш? Имаш един домата, една краставица и една вода. Чакай! Та ти гледа дипломата! Казах ти, Васе! Та ти взе дипломата. Получих наградата. Та ти взе дипломата. Чакай, сега... Да, ти взе дипломата. И остави на земята! Аз ти казах, че искат да знаят, че са с образован мъж. Пак ти казвам, махни го тоя килим. Някой като разлее нещо, какво ще правиш? Няма безпокове, може да се изчисти. Не! Стой! Брат, скупи си нова фурна. Аре бе, човек! Къде? Не! Порни се! Брат, стига си пищял, бе! А, вика Рандите за помощ! Другата пума! Какво се прави? То скача върху буклука! У нас е тайн агент, трябва да знае как да се справя с пожари. То се подпали, бе! Абе, то се подпали, бе! Брат, ще ти изгоря! Абе, викай, кой ще спаси? Ти тъп ли си, бе? Кво напри, бе? Абе, бягай от там, бе, ще оседи на едно място, бе! Не! Махни се от там! Човек, станах на въглен! То умря, бе! Не! О, да влиза в къщата! Даже ще те свари мъртъв! Я да видим реакцията! А, идва да яде, брат! А, не! Ти шегуваш ли се, бе? Абе...
Тя си присмуха къщата. Знаеш ли защо мисля, че има смърт? Мисъл, че смъртта дойде за теб. Защо? Мисля, че съм гледал, че когато някой твой ближен дойде и те види мъртъв, и той почва да се умолява на смъртта да те върне и той те връща. Ама тази смутаната отиде и си легна в леглото. Много ми хареса как дори на... си легна в горяща къща. Да спи. Отказвам се от живота. Ще правим ли на ново Sims или? Не знам, хора. Искате или не искате? Вие трябва да решите. Това беше третият епизод. И може би финален. Вау, най-дългата ми поредица някога. Нищо, поне сега ще го направим да е по-секса в следващия път. Така, хора, ако желаете да продължим, този път обещавам, че ще има само една жена. Не, ти лут ли си, нищо не стана с трите още. Ние умряхме преди да се съберем дори с една. Да, затова ще се съберем само с една нормална и ще имаме голямо и щастливо семейство. Не, това не е интересно. Хора, кажете, че искате да има поне пет. Добре, знаете ли какво? Събираме се с една. Ставаме най-доброто семейство и после почваме с още 10. И защо? Още деца, още жени. По повече искаш да, може да искаш. О боже. Па може и някой мъж да вмъкнем. До тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.